Кои сте вие? И това сме ние. Здравейте, аз съм Калина, основател на Геврек Бейгълс. Днес сме в градската градинка да си говорим за нашето заведение. Здравейте и от мен, аз съм Иванка, нейната майка и най-верен помощник в това начинание. Когато аз се върнах от Англия, защото там учих преди това, много ми се ядяха бейгали и търсих навсякъде по заведения, по магазини, навсякъде, просто никъде нямаше и реших, че най-логичното решение е просто сами да си отворим, за да има какво да ядем. Доста бързо реално успяхме да отворим заведението, да реализираме цялостно проекта и от тогава си работим. Геврек е място за прясно направени, ръчни, сварени и изпечени бейгали. Бейгъл е английската дума за геврек. Ние бяхме много щастливи, че домейна беше свободен и това предопредели името на нашето начинание. Има 8 вида бейгали, пълнозърнест, чист, сусам, мак, everything, розмарин, сушен домат и босилек. И това е. Това е, да. Според мен, любимия бейгъл на хората в България е everything-а. Ето го. Най-вече, защото според мен има най-много неща по него и затова е най-интересен. И е най-популярен и в Щатите и хората го знаят. Бяло гевречено тесто. Отгоре по ръската е микс от мак сусам, сушен лук, сол. По-бързо ли? Не мога по-бързо, много е твърд. И как ще е твърд? Нали казваме, че не е? Аз съм технолога на тестото. Едно мое хоби, което идеално се вписа на Калина начинанието. Учих го това нещо в Пловдив, в Университета по хранителни технологии. Калина ми даде много тежка задача. Хем да е гевречено тесто, нали, стандартно бейгъл тесто, хем отвътре да е пухкаво и меко, така че като се направи богат сандвич и го отхапеш, да не ти се разтече всичко. Според мен класиката си е класика и бейгъл е най-хубав с чисто крема сирене. Разбира се, могат да се добавят и други неща, но бейгъл с крема сирене си е класика. От нашите бейгали в нашето заведение най-хубавия е Дон Пеперонето, който е пица бейгъл. От едната страна е с сос маринара, моцарела и пепероне, а от другата страна е крема сирене и сосче, което е тип песто, да, от босилек. Много вкусно, наистина много вкусно става. Според мен вече много хора знаят за бейгалите. Когато тръгнахме да отваряме, беше много непознат продукт за българите. Ами надяваме се да продължим да се развиваме и да може да отворим още заведения, евентуално и такива с маси за сядане, за да може вече да почнат да се сервират и повече неща, малко по-интересни, защото на този етап трябва да си вземеш яденето и да тръгнеш, така че трябва да е доста по-компактно. Може да ни намерите на Георги Бенковски номер 6 срещу зала България до Филхармонията.